в този прекрасен ден. Ние сме на това събитие, защото искаме да покажем, че имаме амбицията да спечелим София. На 25 октомври с бюлетина номер 7, кандидат за кмет, кандидат за районен кмет, кандидати за общински съветници, ние трябва да спечелим София. Искам да покажем амбицията, настроението за това, че сме готови да го направим. Да внесем повече професионализъм, да внесем повече честност, откровеност, да направим така, че след 4 години да има какво да остане след нас, за децата ни, за внуците ни, да можем да се похвалим с добре свършена работа. Листата ни е прекрасна за общински съветници, кандидатите за районни кметове са изключително добри. Един от тези професионалисти, които искам да ви представя, е кандидата за районен кмет на район Люлин, Цветомир Цветанов. Човек от банковата сфера, добре запознат с корпоративните дела. Давам му думата за няколко минути. Той ще представи след това и кандидатите за общински съветници от район Люлин. И на 25 октомври не забравяйте, бюлетина номер 7. Благодаря на господин Кадиев за доброто представяне. Скъпи съпарталци, обръщам се към вас така, тъй като и аз съм от Люлин. Аз съм един от вас. Това, което ме накара днес да дойда тук и да съм на тази сцена пред вас, е дългите години управление, което ни доведе до тук. До много хаос, до много неразбори, до липса на детски площадки, спортни площадки. Инфраструктурата ни е под всякаква критика. Ние сме млади и амбицирани хора. Ще си позволя да се обърна със следните думи към вас. Гласувайте. Гласувайте независимо за кого. Гласувайте, това е най-важното. Всеки един глас, реален глас, е много повече, отколкото 10 купени гласа. Гласувайте за младите, гласувайте за амбициозните, гласувайте за хората, които ще постигнат нещо. Гласувайте с номер 7. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.